един инструмент, създаден миналата година, който посредством галваничен ток вкарва полезни субстанции в кожата. Кожата на лицето, кожата на главата. Да. Може да се и естествено тялото. И тялото. Може да се ползва едновременно от мъже и жени, няма И само това разлика. Само това е. Уреда се ползва с различни, поради това, че има различен поляритет на веществата, различен поляритет ток. Минава през уреда и с различен поляритет са кремовете и геловете, които се използват. Добре, какъв е ефектът върху кожата? Ами ефектът върху кожата е, че посредством електричеството и електрическия заряд на продукта, който се ползва, те са винаги с еднакъв заряд. С какъвто заряд е продукта, с такъв заряд се настройва и уреда. Всички знаят, еднаквите заряди се отблъскват и влиза под повърхността на кожата до 6 слоя. Тоест, доста дълбоко. Доста дълбоко. Там, където обикновените, тези, които се ползват без ток, и стимулира процесите в клетката. Ами всяко нещо всеки продукт е за различно нещо. Значи, примерно, основата, която се ползва, това са едни гелове. Те са предварително и основно третиране. Гел за предварително третиране е с отрицателен заряд. Настройва се уреда да работи с отрицателен заряд. Двата отрицателни заряда се отблъскват и прочистват. Те минават през порите, през косъмчетата и прочистват на много голяма дълбочина. След това се ползва другия гел за основно третиране, който е с една много особена... Ако искаш да започваме да работим... Да, с една особена съставка. За първи път ли се подлагаш на тази процедура? За първи път се подлагам на тази процедура и честно да ти кажа, Таня, пазих се специално за вашето предаване, защото исках реакциите ми да са естествени, да стане форма на реалити. На живо, да се види и се надявам, че камерата в момента не ме дава толкова близко, че да ми се виждат всички дефекти по кожата. Ти си прекрасна. А като премине тази процедура и малкото дефекти, които съм имала, вече ще бъдат редуцирани. Чудесно, чудесно. Страх ли те? Не. Дали ще боли? Няма никакво усещане, не. Въобще нито гаделичка, нито парене. Щипване, парене, защото като чуем токи малко така ни настръхва. Не, няма нищо. Няма никакви усещания. Просто този гел е на водна основа. Намазва се. Ще третираме половината лице, защото е по-лесно. Да, половината. По-лесно, няма да имаме време. Това е първото нещо, което се нанася. Това е първото нещо, нанася се без да попива вътре в кожата. Един вид за прочистване на клетките. Това ще прочисти нейната кожа, за да може след това, когато нанесем продукта другия, който вече е с положителен заряд, там вече пък положителният и отрицателният заряд, който ще бъде много навътре в кожата, положителният ще го изтегли навънка и ще вкара много важната субстанция. Госпожа Димитрова има лична история и опит с това е тя. Галваник Спа и докато прави процедурата, мисля, че няма против да сподели с зрителите. Освен това, тя принципно е много лесно за употреба. Човек да може сам вкъщи да го прави. Правиш го сам, да. Когато ти го прави някой друг, е необходимо да те докосне, защото иначе не се затваря веригата и апаратчето не работи. Да не ме изхвърли тока страни. Няма проблем. Значи има линии, които се спазват. На челото са нагоре-надолу. Тук бузата е. Значи то си покрай има ябълката на окото. Ефект. Ами да, то затова е Галваник Спа. Най-новите модерни неща, които се случват. Ти го програмира на определена степен. Да, значи няма степени. Според типа на кожата, галваничният апарат се самонастройва. В зависимост от влажността на кожата, той настройва силата на тока, с която работи. Трябва да призная, че доста приятно. Усещам как наистина действа субстанцията, защото действително има лекота и увлажняващ ефект в момента. Всъщност идеята на този първи гел е, освен прочистването и леко, разбира се, да хидратира кожата. За да подготви вероятно кожата. Аз мисля, че Ива няма такива неща, но все пак да попитам, ако си сложил хиалуронова киселина, това може ли да подейства негативно, ако използваш този уред? Няма противопоказания за сега открити. Ако имаш някакви хирургични намеси, леко да кажем. Значи има противопоказания, ако имате байпас на сърцето. В този случай не се препоръчва
До сега не са открити някакви странични ефекти да са се получили, но принципно винаги там, когато има такива интервенции сърдечни, винаги много внимателно се подхожда с всякакъв вид бременни жени могат да се подлагат. Могат, да, няма никакви проблеми. А при ботулиновите инжекции как действа? При ботокса? Просто няма, за сега няма никакви странични показания, нито са открити алергични реакции до момента. Вече от 2 години се продава. Да. Усеща ли се някакво загряване? Аз имам такова усещане. Няма. Значи, чуят ли се 2 бипвания, значи, че процедурата е приключила с единия гел. Около минутка продължи, нали? Значи тя е според това в какво състояние се намира лицето. От 1 до 5 минути апарата се настройва според вашето желание, много лесно. Остатъка от този гел... Нищо не искате да споделите за личния опит. То се вижда. Да, фактите говорят сами. В интерес на истината всички... Аз не, че имах бръчки много, но всичко, което имаше е загладено и вече няма релеф. Добре, но това дори от една процедура ли има ефект? Значи още от първата процедура има усещане и сега Ива е много млада още и... Да, това е самата на цели 24 години. Но мисля, че ще усети ефект още от първия път. Значи сега нанасяме другия гел, който всъщност е за основното третиране. Значи преди около 4 години в една клиника, търсейки лечение за рак, откриват един ензим в кожата, който всъщност причинява стареенето на кожата. Значи той разваля връзките между колагеновите влакна. Така, да не би това вещество да го премахва? И това е едно вещество, което принципно пречи на този ензим да пречи се разпространява из кожата. Добре. Сега по същия начин. Да, по същия начин, само че зареждаш тук. Поляритета вече е положителен. Да. Пак слагаме 2 минутки, за да не губим лесно време. Може човек да се обучи, за да може сам абсолютно, просто няма никакъв проблем. Докосваме, за да тръгне машинката. Колко минутки трябва да се разнесе този? Сложих и на нея двечки. Зависи от лицето, зависи колко е хидратирана кожата. От това зависи колко ще попие. И колко бързо. Всъщност усетите ли, че изсъхва, слагат още. Ако сте решили, че искате 5 минутки процедура. Има ли след това още един етап или с това се приключва? С това приключва този етап. Освен тези гелове за лице, има още един продукт, който е за дълбоките линии и бръчки. Той е за по-напреднала възраст, така ли? Той е за по-напреднала възраст вече, да. Той се ползва 2 пъти дневно, но пак с апаратчето. И винаги се минава през този първия гел, който нанесохме? Не, този първия гел, той се ползва до 2 пъти седмично. Просто няма необходимост, той е доста силна субстанцията и не е необходимо. Но другия, който е за дълбоките линии и бръчки, той се ползва сутрин и вечер. А как се прилага върху главата? Аз чух това. Свързано ли е с растежа на косата? Свързано е с растежа на косата, с хидратирането на скалпа. Въобще много полезни съставки, които са в продукта, се вкарват пак посредством апаратчето, за да могат да влязат по-надълбоко. Да. А на тялото по същия начин ли се прилага? На тялото е по абсолютно същия начин. Какъв е ефекта? Стягане на кожата, регенерация? Ефектът е конкретно антицелулитен. Антицелулитен? Да, конкретно антицелулитен ефект. Значи на лицето е антибръчков, а пък... За всяко място има различен продукт. Просто апаратчето е едно. А на крайника се сменя? На крайниците също. Това е на крайника за коса. За косата, да, той прилича на гребенче. Да, маже се в корените на косата. Виждам, че не ви интересува нашия апарат, но все пак да покажем на крайника. Така. В корените на косата се маже, Ива е готова. За мъже става ли? Защото те не се интересуват, за жени. Те много се интересуват от може да им се отрази. Това е на крайник антицелулитния. Да, той е така като направен в тази форма, за да има по-голяма повърхност. Така. Ето. Не беше най-доброто показване. Така, добре ли? Това е субстанцията за коса. Вътре има едно прахче, разбива се, маже се в корените на косата. В корените и се масажира. По същия начин с апаратчето се масажира. Пак по същия начин, между 3 и 5 минути. Значи кратичко. Абсолютно.
Най-хубавото Сега това нещо е за хубаво кратко да време можеш да се освежиш с този апарат. Да, това независимо къде се намираш. Да, това е приятното на спа процедурата. Да, много. Ива мисля, че за спа. Да, аз заспах в тази това би било- галбаник спа процедура. Това би било хубаво да се измие сега, но ще го измиеш Като после. свърши предаването, аз си полежа и Да, като може свърши да подремнеш. Много ви благодаря, беше много интересно аз това, което благодаря. показахме. Сега отивам при следващият ни гост. Наистина може да си подремнеш и да ни послушаш през това време. Богомил Герасимов, дипломат и бивш посланник на България в Мексико, по-настоящен писател. Здравейте, добре дошли. Благодаря. Ще си говорим за третата книга от поредицата, свързана с разкритието на пирамидите. Ето, тайнствената сила на пирамидите. Защото аз така имам информация, че ще си говорим за лечебното въздействие на пирамидите. Това ли? Тук такава ли е информацията, която се съдържа в тази книга, или по-скоро Тя е. разкриване тайнствата на пирамидите в Мексико, в Египет? Да, тя има, по-голямата част е посветена на тези тайнствени сили, Да. лечебната, защитната и така нататък.